Добро утро с посветил нас в 8 сутринта. За една седмица 1472 са повикванията към спешната помощ. 129 от тях са били за деца. Данните бяха изнесени на брифинг, който беше даден тази сутрин. За София работят 35 екипа. Спешните медици се обърнаха към всички с апел за спазване на мерките, защото са на ръба на силите си. 27 области вече са в червената зона. Единственото изключение за сега е област Търговище. В 5 региона заразените са над 600 на 100 000 души. Натискът върху болниците расте в цялата страна. Бургас има най-много заразени на 100 000 души, вече над 720. В онкологичния център в града има две отделения за прием на пациенти с коронавирус. Готови са да осигурят и още, каза за БНТ директорът на центъра доктор Христо Бозов. Той също така отбеляза, че за сега имат капацитет да приемат още заболели. Много широк възрастов диапазон. Най-възрастният пациент е на 91 години, а най-младият е на 27 години. Така че, за разлика от предишната вълна, тук наистина има едно подмладяване. В ноември и декември ние приемахме около 10-12 човека на денонощие. Сега за това денонощие също са приети 12 човека в нашето лечебно заведение. Нямаме случаи на върнати пациенти. Последно приехме пациент от Айтос. Има пациенти и от други области на страната, така че ние приемаме всичко, защото все още имаме и капацитет. На онлайн обучение преминават и студенти от Техническия университет в града. В област Враца също в училище остават само децата до 4-ти клас, а в специализираните институции за социални услуги няма да се допускат посещения на външни лица. Въпреки повишения брой заразени, в Плевен отварят моловете при засилен контрол. Културни мероприятия също ще могат да се провеждат при 30% заетост на местата. В 4374 са новите случаи на коронавирус у нас при направени 19214 теста. Положителните проби са 23% от всички изследвани. Продължава да расте броят на пациентите, които са в болница. 7600 души са в лечебни заведения. 612 от тях са в интензивни отделения. 107 са починали. Излекувани са 1757 души. И към коронавируса по света. Европейската комисия ще представи днес предложението си за създаване на зелени дигитални сертификати, документите, които ще помогнат за възстановяването на свободното движение. В така наречените зелени паспорти ще бъде посочено има ли поставена ваксина и на коя компания. За да се избегне дискриминация, електронните документи ще съдържат и доказателство за негативен PCR тест или доказателство за наличието на антитела при възстановяването от корона. Всяка държава ще решава самостоятелно дали задължително да изисква сертификатите на границите си. Днес се очаква експертите на Световната здравна организация да представят междинния си доклад за ваксината на Джонсън и Джонсън, която вече е разрешена за употреба в Европейския съюз. Налагането на карантинни мерки предизвиква все по-голямо недоволство. За днес са планирани протести в Ирландия. А с нощи в няколко градове в Йордания полицията използва сълзотворен газ, за да разпръсне масови демонстрации срещу наложения в страната вечерен час. Хората настояват за оставка на правителството и искат всички COVID мерки да бъдат отменени, въпреки увеличаващия се брой нови случаи. Връщаме се отново у нас. От днес тръгват първите 3 от 30-те нови тролейбуса по линия 1 на столичния градски транспорт. Повече за обновяването на автопарка и противоепидемичните мерки, които се взимат, ще разберем сега от Карина Караньотова. Добро утро. Първо да кажа защо съм без маска в тролейбуса, защото този е за демонстрация. В момента в него няма пътници. Искаме да ви го покажем. Точно така, 3 от 30 нови тролейбуса днес тръгват по софийските улици. Утре ще пристигнат още 3, а до края на лятото се очаква и всички нови 30 тролейбуса да се движат по линия 1. А новост при тези тролейбуси са, че те са с литиево-ионна батерия, която позволява до 5 км движение на тролейбуса, без да е включен в контактната мрежа. Също новост е и този SOS бутон. Ето сега ще го натиснем за безопасност, ако се случи някакъв инцидент. Ето се чува този сигнал и така водача на тролейбуса разбира, че нещо не е наред. Тази година се очаква да бъдат подновени и 25 трамвая в столицата. Също така ще се направят и нови бус ленти. Това е за подобряването на градския транспорт. И
Иначе, що се отнася за мерките, заместник-кмета по транспорта Кристиян Кръстев обясни, че градският транспорт в столицата продължава да се движи с 30-40% по-малко пътници, но въпреки това е в пълния си график и по този начин се осигурява повече пространство и по-безопасно пътуване на пътниците, но все пак всичко зависи от съзнанието на гражданите и ако нямат неотложна работа, да не пътуват в пиковите часове, защото се получават струпвания. Чуйте сега и още подробности от Кристиян Кръстев. С подновяването на тези 30 тролейбуса ще завършим изцяло програмата за подновяване на тролейбусния парк. Предстои тази година да се подпише договор за доставка на 25 трамвая. Освен това очакваме да започне доставка на 30 нови електробуса. Разбира се, това не е само единствено условие да доставим нов подвижен състав. А в събота се очаква да бъде пусната и третата метролиния до края. Знаете, в момента влаковете не се движат от спирка Театрална до Хаджи Димитър. Това ще стане уикенда. Карина Караниотова пряко от един от новите тролейбуси на столичния градски транспорт. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни panetanews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте сега и прогнозата за времето с Павлета Тързийска.